за Мия, 59 секунди и 400. С номер 8 очакваме Александра Бенова. Пускай! Пускай, Симе! Пускай! Давай! Финал за номер 8, 42 секунди и 70 стотни, което е второ време до този момент. Браво, Али! Отгоре кой идва? От старта е потеглила с номер 9 Елеонора Досева. Ето я и Елеонора. Ели, давай! Да! Пазете се! 38 секунди и 50 стотни. Най-добро време за момента дава Елеонора. Номер 10 очакваме Дара Бобева. Добре, мама! Никол, къде е? Добре. Влезна и по 40 и тройка. Карате, нали? Идва отгоре е това. Финал за Дара, 44 секунди, Никол 58 е следева стотни. сигурно. С номер 11 Мия Бороджиева от Мутен. Има две нии, бе, жени. Айде, Мия, давай! Финал за Мия, 43 секунди и 38 стотни. Давай шуз, бе. Там шуз, бе. Номер 12 е Ева Вукадинова от Рилски скиор. Браво. Айде, Ева! Иляна, къде е Тати? Ето го. Давай! 40 секунди и 27 стотни за Секунда и половина Ева. само е бил. Второ време дава за момента. С номер 13 е стартирала Браво, Найя Еви. Георгиева от Марино Спорт.